Deriz ona da kit. Kit kit kit. This cat is tamable. Супер много заребени. А пък в Букурещ, като ходихме, беше на вратата и такава, както и то с локбокс, на вратата електронна ключалка. Аз даже човека се чуде, що съм мъчи то с локбокс, ам направо ни прави електронна ключалка на вратата и да задава там код или каквото и да е. Абсолютно. Окей. Кити-кити. Кики-кики.